Кой? Оня с брадата. Колко неориентиран. Ето го фонтана. Палечка гони гълъби. Абе, ще изкъпа в фонтана за филмчето. За клип. Давай, влизай. Мисля, като се потна малко след това. Знаеш колко много? Алията най-накрая цъфна. И една врака, гарга, който изпрака. Ко беше, не знам. Ма не е коси баси. Не е кос. Няма кос. Тук няма такива животни като кос. Бах ти гадното. Много гадно. Палечка изплашена от гълъби, втора част. Бързо преминала. Обществена баня гълъби. Хайде, моля всички на фонтана. И много къпан гълъб. То само по тебе пръска. Чакай да си заснема и прическа. Дай да ти се заснема прическата. За един момент върна слънце. Леле, какъв гъсти отправа. Продла! Профила е важен, ще я правим актриса. Да ме видиш цялата. Не на половинки. После ще ги съединиш. Бабите. Да, няма проблем.